Господин Линч и доктор Хегелин даха много завладяваща картина на единото поле в основата на нашата мисъл, в основата на нашето поведение. И тези завладяващи картини имат конкретна реалност на функционирането на нашия мозък. Защото качеството на функционирането на вашия мозък определя качеството на функциониране на вашия ум. Ако искате да имате творчески ум, имате нужда от творчески мозък. Ако искате спокоен буден ум, имате нужда от спокоен буден мозък. Тази взаимовръзка се отнася за обратния случай. Умът не само генерира опит, но всеки опит, който имаме, променя мозъка. Ще отделя няколко момента на това. Всеки път, когато видите нещо, когато чуете нещо, думите, които сега отиват в вашите уши, създават тази каскада от електрическа активност в целия ви мозък. Индивидуален неврон по индивидуален неврон изпраща тази информация и те са като свързани ръце. Имате тази деликатна мрежа във вашия мозък. И това е, което ще ви позволява да виждате, което ви позволява да вземете решение. И всеки път, когато имате преживяване, тази мрежа става малко по-силна. Вашия мозък е река, не е скала. На практика 70% от връзките между мозъчните клетки се променят всеки ден. Това, което имаме тук, е пример на два дендроида. Дендроидите са местата, където клетката съхранява информацията и тези малки пъпки, които виждате тук, се наричат дендрични шипове. Това е мястото, в което един неврон комуникира с друг неврон. Имате 100 милиарда неврони в мозъка. Всеки от тях получава информация от около 10 000 други неврони всяка секунда. Можете ли да си представите да получавате 10 000 телефонни обаждания в секунда и да се опитате да ги интегрирате в един кохерентен резултат? Това е живота на вашите мозъчни клетки. И това, което те правят, предполагам цел самосъхранение, е, че те непрекъснато се променят, създават връзки и губят връзки. Това, което ще направим тук, е да ви покажем филм 8 последователни снимки, които показват връзките в тази област в 8 последователни дни. Може ли всеки да вижда? Да почваме. Вау, видяхте ли това? Ще ви покажа отново. Това е, което става. Вашият мозък е невероятно пластичен. И видяхте пъпките, шиповете, които се появяват тук и после изчезват отново. Това е, което става всеки ден. Това е, което става, когато играете голф и работите над това да научите този силен, мощен удар. Вие на практика създавате специфични мрежи във вашия мозък и ги заработвате, така че те да станат много силни. Имаме един опит, който е направен с едно шимпанзе, което показва резултата от един продължителен опит. Всичко, което са правили, е просто да докосват върховете на пръстите на шимпанзето по 20-30 минути, 2 пъти на ден. Ето тук имаме опита. Много приятен експеримент, сигурно съм, че на шимпанзето му е харесало. Това, което са направили, те са погледнали в мозъка тук, който е реагирал на докосването на върховете на пръстите, те са правили така положение на около 3 месеца. И забележете тези области 2D и 3D е маркировката за втория и третия пръст. Забележете какво е станало след 3 месеца. Виждате ли това? Вижте това. Това, което е станало, е, че винаги, когато имате преживяване, вие посвещавате повече от своя мозък, за да го обработите. И така, когато постигнете нещо, например академично, или в спорта, или в музиката, или мисълта, тази връзка става по-силна. Важна точка тук е, че всички преживявания променят мозъка. Когато сте на урок в колежа и научавате за някой факт, вие променяте мозъка, но също и целият опит в колежа дава своето отражение в мозъка. Колежаните или студентите често са под голямо напрежение, те често са преуморени и това също променя мозъка. Когато сте под голям стрес или умора, това, което става, се нарича преминаване надолу. Преминавате към по-примитивен стил на функциониране с задната част на мозъка ви тук, която е специфичната ви област за сетивата, която започва да говори с двигателната система и това е. Вие сте в по-силен режим на работа от сорта на стимул-реакция. Някой да ви казва: косата ти не изглежда добре днес. Вие наистина им се ядосвате. Не е необходимо да им се ядосвате, те може просто да се шегуват. Това е, което става под стрес и напрежение. А може би косата ми не изглежда добре, някои хора не трябва да се тревожат за това.
При стрес и при преумора, това, което става, е предната част на мозъка тук. Това е управителят на мозъка. Това е където е Дейвид Линч, мозъка ви. Това е директора. Всичките други части на мозъка пращат своята информация напред, тя се интегрира и се изпраща обратно отново. При висок стрес тези връзки не се използват. И когато на практика имате връзки в тази част на мозъка, някой идва и прави коментар за косата ви, вие казвате, че не сте се наспали добре тази нощ, или че това е метак, или си мислите, че става дума за някой друг. Не отговаряте на повърхностната стойност на това взаимоотношение. Може да погледнете по-задълбочено. Това, което става с времето при високия стрес и умора, е, че тази област, управителят на мозъка, просто не се включва в обикновените преживявания. И това показва тази снимка. Това са хора, които са легнали. Това е гръбначният стълб, т.е. те са с краката към вас, гледате нагоре към върха на мозъка им. Тук се намират очите. И двете снимки са по време на почивка с затворени очи. И това, което гледаме, е мозъчната метаболична степен. Това швейцарско сирене, което виждаме тук, това не са наистина дупки. Това са области, които са функционални връзки. Дупките означават, че тези части на мозъка не са включени в това, което правите. Това означава, че това между другото е много бойен индивид. Това е престъпник, не е студент. Но многото пиене, многото стрес, умствен стрес, физически стрес резултират в това. Мозъкът постоянно бива пренастройван. Може би се чудите какво може да подсили тези предни връзки. Трансцендирането прави това. То на практика директно упражнява предната част на мозъка. Той я оживява и я свързва с другите части на мозъка. Когато медитирате, изграждате свой управител. Правите връзки с тази част на мозъка. Така, нека погледнем мозъка на Шейн Зисман. Това, което имаме тук, нека приветстваме Шейн. Това, което имаме тук, е синия разтегляща се шапка. В синята шапка има специфични сензори и те измерват електрическата активност на мозъка. Това, което виждаме на екрана, е течащата електрическа активност. Тази линия е това, което става точно в този момент. Тези големи пикове тук са когато той мига. Можеш ли да мигнеш, Шейн? Ето, това е отпред вляво, а това отпред дясно, а това са тези, които са между тях. Виждаме мозъка в различни цветове, но мозъка му на практика не функционира в тези цветове. Ето имаме тук мозък, който се смее. Това, което ще направим, ще изведем един сензор и просто ще го разгледаме. Първо ще изведем един сензор от предните и ще го накараме да стои с отворени очи и после с затворени очи, така че да получим усещане как се променят мозъчните вълни. После той ще медитира и ще можете да видите разликата. Това е как изглежда мозъка, когато гледате навън към 1200 души, които ви гледат. Мозъкът е много активен, той преработва всички тези форми, хора, както и светлината. Виждате тази много бърза активност тук. Това е една секунда. Така че това е около 20 цикла за секунда за вълна, нарича се бета активност. И това е което става, когато мозъкът на практика обработва. Много различни части на мозъка работят много бързо, но те не са в координация, те не се синхронизират. Нека да поставим втори канал тук. Този канал ще бъде от задната част на мозъка. Сега, Шейн, можеш да затвориш очи. Виждате ли тази много ритмична активност, основно отзад тук? Виждате ли това? Това се нарича алфа-активност. Задната част на мозъка е вашият визуален център. Всичко, което попада на очите ви, се излъчва назад, напълно се абсорбира и се обработва. Светлини, цветове, движения, ръгове. Затваряте си очите и тази част на мозъка може да се почине. Така че това е почиващия ритъм на кортекса.
Това е мозъкът, който почива, но е буден. Почиваща будност, чиста пробуденост. Шейн медитира от 5 годишна възраст. Обикновено, когато хората просто си затворят очите, вие не виждате алфа-активност в предната част, както виждаме при Шейн. Това е... Спомните ли си какво е предната част? Управителят. Благодаря ви. Много удовлетворително, когато се разбират основните точки. Това е управителят. Той винаги работи. Дори когато очите са затворени. Говорене с себе си, планиране, анализ, винаги продължава. Той обикновено не почива. Това е умствено приказване, което продължава вашия мозък. По време на процеса на трансцендиране виждаме повече от това и предната част на мозъка също. Гледайте това при човек, който седи с затворени очи. Това е нещо, което става човек, който е медитирал дълго време. И това е стила на функциониране на медитацията. Това става все по-голяма и естествена част при другите функции на мозъка. Цялостното функциониране на мозъка и това преживяване, което мистер Линч и доктор Хегелин обясняваха, будност, блаженство, неограниченост, себедостатъчност, енергия, всичко това става достъпно за всичко, което правите. Сега ще помолим Шейн да започне трансценденталната медитация. Това, което виждаме тук, е наистина забележително. Обикновено не може да видим такова нещо. Ако има специалисти по ЕГ с републиката, съм сигурен, че спитате откъде идва това. Тази много висока амплитуда на алфа-активността в предната част на мозъка. И забележете как тя следва това, което е в задната част на мозъка. Вижте как върви нагоре и надолу тук и по същия начин върви нагоре и надолу отзад. Тук също. Целият мозък сякаш влиза в синхрон, в единна цялостност на функциониране. Цялостно функциониране на мозъка. И това е, което се намира по това преживяване на будност, пробуденост. И забележете също как това се вижда тук продължение на целия запис, тези цели 8 секунди. Това е преживяването, това е състоянието на мозъка, което се получава, когато медитирате. Нека да оставим Шейн да медитира още няколко минути и ще продължим. Забележете тези цикли тук. Има много повече от тази глобална алфа. Тук изчезва, тук отново се появява. Целият процес е много динамичен с ума, който се успокоява, после отново излиза и пак се успокоява. Запознаваме се отблизо с цялото това ниво на живота. Сега това, което ще направим, ще помолим Шейн да спре да медитира за около минута и после да си отвори очите. Така че точката, която се надявам, че сте успели да видите, е, че с практиката на TM става нещо, което е наистина забележително. Че тази част на мозъка, която обикновено винаги е активна, където винаги имаме тази много бърза активност, както виждаме сега, когато Шейн излиза от медитация, тя може да бъде почиваща и може да бъде будна. Целият мозък може да функционира като едно цялостно функциониране на мозъка. И тъй като непрекъснато създавате и пресъздавате вашите мозъчни връзки, този опит помага да създаде нов вид връзки. Какъв ще бъде вашият мозък, когато завършите? Ние създадохме карта за интегрирането на мозъка, за да се опитаме да го измерим. Тази карта пита какво е влиянието на цялостния ви опит в университета. Влиянието на оценките и на опитностите, които получавате, създават някои местни връзки на конкретно с мозъка ви, но какво е положението с това основно равнище на цялостност? Цялостното функциониране на мозъка допълва вашата диплома. Бих искал да оставя с една мисъл. Връщаме се към мотива на магьосника от Оз. Тук имаме магьосника от Оз, който възнаграждава плашилото. Спомните ли си какво искаше плашилото?
Той искаше мозък. Спомните ли си какво направи той? Той се пожертва, оставяйки се да бъде изгорен до смърт и да бъде разчупен от маймуните, да му изтръгне сламата. И всичко това, за да получи мозък. И вижте какво получава той. Парче хартия. Така че това, което ви казваме е, не бъдете доволни от получаването просто на парче хартия от вашия университет. Благодаря ви.